Здравейте на всички и добре дошли в този туториал. Днес ще ви покажа как да си изтеглите дата пакове за вашия Minecraft сервер. За целта на този туториал аз ще използвам ето този Terralit дата пак, който ни добавя нови биоми, нови структури и общо взето е по Adventure Type дата пак. Но ако вие искате да си изтеглите някакъв друг дата пак, просто трябва да си го потърсите в Google. Единственото нещо, което трябва да направим е да свалим дадения дата пак. Отиваме в нашия туториал сервер, отиваме в File Manager, след това отиваме в папката World. Тук виждаме тази папка Data Packs, като я отваряме и просто слагаме дата пака, който е архивиран предварително, го слагаме директно като архив тук и е това. Не пипаме нищо друго, освен да рестартираме или стартираме нашия сервер, както ще направя аз. Ето вече сме в Minecraft сервера, както виждаме ето един от къстъм биомите, който върви с дата пака и част от къстъм дърветата, но все пак ако искате да видите дали дата пака ви работи, може да напишете дата пак, лист и ви излизат дата паковете. Това ще е всичко от този туториал, надявам се да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси, може да отворите тикет в нашия сайт в клиент зоната или в нашия Discord сервер.